една, преди традиционния час 6:15. Мисля, че можем да започнем. И ще е възпитано, разбира се, да ви се представя, тъй като за разлика от другите събеседници, които обичайно имате тук, съм ви слабо или напълно непознат. Казвам се Георги Караджов, на 52 години съм. Женен с двама сина, от по-големия имаме внук дори. Образованието ми е педагогическо. В Велико Търново завърших педагогика на изобразителното изкуство и естетика. Учителствах, разбира се, по специалността. Работих в чужбина като гастарбайтер. Отново учителстване. След това бях директор на Центъра за работа с деца в град Левски. През 1999 година, след една загуба на кметски избори, станах председател на Общинския съвет до 2003 година. През 2003 година спечелих местните избори и до есента на 2011 бях кмет, два мандата кмет на Община Левски. През есента на 2011 с общи солидарни усилия ГЕРБ и БСП успяха да ме свалят от кметския стол. В политиката съм от 90-та година, член на СДС, председател на всякакви постове. От 94-та година съм в Демокрация за силна България. От 2004-та, да, аз и моите приятели в Левски едва дочакахме създаването на Демокрация за силна България. Спомнете си, предполагам всички, каква тягостна беше станала атмосферата в Съюза на демократичните сили между 2001 и 2004 година, с това отричане от най-доброто правителство, което сме имали, и с всички други неща, които беха станали непоносими, затова веднага създадохме Организация на демократи за силна България. Политически анализ и какво правим ние от Демократи за силна България, отивайки към избори 2013, разбира се, трябва да бъдат поставени в една малко по-широка рамка. Няма да се връщаме много назад, но все пак трябва да кажем нещо за това какво представлява България през 2012, какъв е политическият пейзаж през 2012, към този момент месец само преди изборите и накрая, разбира се, какво правим ние от Демократи за силна България. Виждам, вие сте хора, пред които най-малко е необходимо да изреждам нерадостните факти от нашата действителност. България през 2012 и мисля, че на тази действителност прилягат думите на един политик от по-стари времена, който в подобна ситуация е казал: дойде време, в което нашия народ се обръща за упование и се гордее само към миналото си, защото днешното ни положение е срам. Аз лично изпитвам такова чувство, предполагам, че вие го изпитвате същото, защото 5 години след като реализирахме мечтата си, за която бяха положени толкова усилия от правителството на ОДС, да сме член пълноправен на Европейския съюз, 5 години по-късно бедността в България вместо да намалява, се увеличава. Безработицата в месеци, в които традиционно 22 години е спадала през лятото, се увеличава. Доживяхме времена, в които 14% от пълнолетното население на България заявява твърдо, че намерението му е да стяга куфарите и да заживее постоянно в чужбина. 70% от българските родители насърчават и заявяват, че ще направят всичко възможно децата им да учат в чужбина. Нали, разбирате, че тези деца няма да се върнат тук. И аз считам за изключително лековати и несериозни приказките на разни експерти в кавички, които казват, че няма нищо страшно в емиграцията, те хората ще се върнат. Аз поне от моите лични наблюдения, хората, толкова много хора около мен, приятели и познати, които заминаха, до сега нито един не се е върнал. За постоянно. Идват си набързо. След което отново отиват там, където средата им осигурява достойно препитание, където средата е всичко това, което за съжаление ние в 2012-та, благодарение на три последователни правителства и особено на последното на ГЕРБ, не сме. Защо стигнахме до това положение? Всъщност, току-що го споменах.
след един 4-годишен възход на ясна визия за развитието на България, ясна силна воля да бъде направено всичко, което води към тази визия. От 2001 три последователни правителства, високо вдигнатата летва, не само, че я свалиха, но и в момента при поредното трето управление на ГЕРБ, имам чувство, че тая летва е няма въобще, тя е заровена в земята. Това е краткият отговор. Малко по-сложен е отговора на въпроса, защо българският народ допусна такива три правителства безотговорни да го управляват. Тук в присъствието на господин Пламен Цветков ми е много неудобно да говоря по исторически теми, но все пак като лаик ще си позволя две мои заключения по тази тема. Защо българският народ позволи това безобразие? Срещу определени негативни черти в народопсихологията на българина, знаете, гневни, болно гневни думи са изказвали най-светлите умове на българското възраждане. Извън всякакво съмнение обаче, абсолютното първенство в моралното падение, което наблюдаваме днес около себе си, държат 45-те години комунистическо-болшевишко управление на България. Никой не може да им отнеме този приоритет. И това първенство. И в това падение, което те донесоха на морала на българина, аз отделям така две огромни стъпала в пропадането надолу. Те са свързани с една дума, която можем да кажем уважение. Първо към себе си, което обикновено наричаме достоинство, и уважение към достоинството и способностите на другия, което наричаме естествена йерархия, естествена подредба на обществото по силата на простия естествен принцип, че всички сме различни, че Бог и родителите дават различни способности, интелектуални, волеви на различните хора и съответно, съобразно тези свои способности, те се подреждат в естествената йерархия на обществото. 45-те години комунизъм разрушиха тези две фундаментални за социума разбирания, които българина, въпреки другите си недостатъци, все пак винаги е носил. Затова на финала на тези 45 години много лесно една значителна част от българския народ се превърна в една инертна, лесно манипулируема маса, лесна плячка на всякакви демагози и популисти от всякакъв вид и характер. За увеличаването на тази маса, без съмнение, лоша роля изиграха твърде многото разочарования, които се наложи наистина да преживеем в тези 22 години. Но сценаристите на този режисиран преход по московски, според мен, се погрижиха да посеят семената на тези разочарования в онези първи години, в които тръгнахме по пътя на демокрацията, внушавайки на огромната маса хора едно определено разбиране за прехода, този прословут преход, тази възлова дума преход, която, разбира се, си има своя смисъл в икономически, политически, социален план. Разбира се, тя си има смисъл. На широките маси обаче беше втълпено разбирането за прехода като за едно краткотрайно усилие от 2, 3, 5, но по принцип някакъв малък брой години, в който се придвижваме от точката А, от която сме тръгнали до точката Б, и в точката Б ни чака едно благоденствие, при което вече няма да е нужно никакво усилие и заживяваме като в Дания и така нататък. Тая илюзия, разбира се, много бързо донеси допълнителни и огромни разочарования на твърде много хора. Бързо се погрижиха да бъде забравен краткия период, в който и най-немислещите хора имаха основания за оптимизъм, гледайки към управлението на България. Огромна машина, медийна, на инсинуации, на клевети, беше насочена срещу това да бъдат забравени тези 4 години между 1997 и 2001 година.
За съжаление, за да се усили полето на разочарованието, в това помогнаха и хора от Съюза на демократичните сили и за това се стигна до създаването на Демократи за силна България. 12-те години почти движение надолу, виждаме увенчани с безподобното управление на ГЕРБ, чието параметри е излишно да описвам, но това, което се развива в последните месеци, минава всякакви граници. Имам предвид неприкритата реставрация на тоталитаризма и на живковизма. При което става ясно нещо, което в мен, а предполагам и в вас, се породи като съмнение още към някъде към 2010, още в самото начало на управлението им. Това съмнение беше, наблюдавайки тези невероятно некомпетентни, открито вредни действия на управляващите, съмнението беше тези да не би да имат някаква друга роля специална. Към днешна дата, аз лично, не държа да го споделяте, но аз лично съм дълбоко убеден, че свръхцелта на управлението на ГЕРБ всъщност е да подготви пътя за завръщането, за бързото завръщане на БСП във властта. Да управлява, както си знаят, тези милиционери вероятно си се държат естествено управлявайки така, и да изградат една картина на управлението, да изградат един образ на управлението на България такъв, че да се стигне до това, което ми е безкрайно болно да чуя, включително и от мислещи хора. Ясно ви е какво ще ви кажа сега. Тези на нищо не приличат, те даже и комунистите така по... И ГЕРБ успяват да изпълняват тази си задача. В такава атмосфера те успяват чрез управлението си да помогнат на другия поток медийно манипулативен, който върви в посока проправяне на пътя на БСП към властта, изтъкване на БСП като с извинение, като някаква алтернатива. В тази обстановка, в която БСП трябва да бъде представена като алтернатива, вече сме от около година. Как се разви политическата ситуация през това време? Аз считам за една много характерна черта на този предизборен период, преди избори 2013, в сравнение с 2001, 2005 и 2009, считам за характерна черта на този период, че за разлика от предишните три такива, няма вдигната голяма емоционална вълна. Политическо-емоционална или както искате, можем да я наречем. Спомняме си как беше вдигната вълната на нещо, което можем да наречем перфидно-аристократичен популизъм на Симеон. Вълна, която се вдигна много високо и отнесе много сини гласове. Сещаме се как беше напомпана и вдигната вълната на национализма към 2005 година на Атака, която също отнесе немалко сини гласове. Гледахме много дълго в годините как беше създаван имиджа на Бойко Борисов и как беше вдигната вълната на неговия простодушен, щедър популизъм през 2009 година. Сега не се забелязва такава вълна. Беше направен опит, според мен. Чрез проекта Кунева беше направен опит да се вдигне такава вълна, но тези, които режисират подобни политически процеси, са допуснали грешката, че тази подкрепа, която госпожа Кунева получи в една двумесечна, примерно, кандидат-президентска кампания, една умилително, така набързо проведена кампания, няма как да се случи по същия начин в един по-дълъг период от време, по-дълъг период, в който всички факти от битието на госпожа Кунева и просто като човек и като политик не говорят нищо добро за нея, още по-малко на десния избирател. Затова и след едно първоначално вдигане на процентите, с всички оговорки доколко агенциите реалистично отчитат действителната подкрепа на едно или друго явление,
от типа на госпожа Кунева. След едно движение нагоре, към момента се отчита много сериозен спад в доверието към нея. Независимо как в бъдеще ще протече тази амплитуда на доверието към нея, тя при всички случаи няма да е вълна от типа на тези три, които споменах от предишните три предизборни периода. В тази обстановка пред очите ни, виждаме го много ясно, се разиграва вариант Б. Вместо една голяма вълна, гласовете на десните избиратели да бъдат разпиляни между множество, ама наистина впечатляващо множество, партии, които имат претенции за насоченост към десния избирател. Излишно е да ги изброявам. Появиха се знайни и незнайни герои, щом и господин Жорж Ганчев се появи и даде някакви заявки. Значи ясно ви е, че всички потенциални откъсващи от сините избиратели са свикани под червените знамена. В една такава обстановка, пак повтарям, без мощна емоционална вълна именно към пролетта на тази година, синята коалиция, това, което беше синята коалиция, се очертаваше да бъде една категорична и ясна алтернатива на статуквото, на червеното статукво в момента. При очевиден провал на ГЕРБ в управлението, при още пресен спомен за провала на БСП, при липса на голяма вълна, всичко това вдигаше на преден план достоинствата, политиките и обедняващ роля на синята коалиция. Точно за това, към разбиване на синята коалиция чрез удар по по-слабото извено, то си се показа, а именно СДС, бяха насрочени огромни влияния и финансов ресурс. Беше направено всичко възможно. На 15 май в Пловдив ръководството на Съюза на демократичните сили да не приподпише, да не потвърди, забележете, съвместно изготвеното споразумение за продължаване на синята коалиция и то с слагането и на още по-здрава основа. Аз съм свидетел, пропусна да кажа, при представянето си тук като главен секретар на Демокрация за силна България съм от март тази година, 2012, и съм свидетел на срещите между контактните групи, на разговорите, как вървя вследствие на тези разговори, изчистването на окончателния вариант на споразумението. Абсолютно, както се казва, като по учебник. Всичко, целият текст, двете контактни групи постигнаха пълно съгласие и трябваше националното ръководство просто да одобри продължаването на синята коалиция, което знаете, че успяха да предотвратят. В този пейзаж от партии, претендиращи за дясното, аз няма да навлизам в детайлен, някакъв фин анализ, точно кой какво е от политическа и от всякаква друга гледна точка, защото едно много съвсем скорошно, преди 5 дни, събитие придава детайлна яснота на картината. Знаете, в неделята, която мина на 7 октомври, в редица населени места се проведоха частични избори за кметове поради различни причини. В свищовското село Козловец 400 избиратели, 401 по-точно, излизат в предизборната на превара двама кандидати. Единия кандидат е на местната коалиция за Свищов. Това е коалицията на кмета Станислав Благов, който, разбира се, е силната фигура там. Коалицията е съставена от Съюза на демократичните сили и от Демократи за силна България. От другата страна, зад другия кандидат, стои коалиция, съставена от БСП, ГЕРБ, България на гражданите ли беше, и РЗС. На последното заключително събрание на кандидата на тази коалиция отива господин Прошко Прошков, който дава всички обещания, поема ангажименти, нали, ако нашия кандидат така, както се прави. Което е изключително знаково действие. При едни местни избори, знаете го, но в контекста трябва да бъде казано,
Действително е възможно една или друга централа да каже, да, знаете, те там на място отношенията имат по-друг характер, по-друго яче стоят, много тясно междуличностни, оставете абревиатурите. С отиването, с нарочното отиване обаче на човек от националното ръководство на България, на гражданите, нещата вече придобиват съвсем друг характер. Това е ясен ангажимент, ясно усещане за принадлежност към тази съвсем не случайно сформирана коалиция. И никой не би могъл да го отмине като да се опита да го омаловажи и да го отмине като незначителен факт. Това е много ясна заявка, най-малкото за липса на всякаква политическа хигиена, а за мен не просто за липса на политическа хигиена, а за намиране на някакво идеологическо и политическо сходство и братство между тези партии. И за това детайлният анализ на всички претенденти за гласове от дясното е излишен. Този случай, в който най-големия претендент издава природата си, прави излишни фините анализи. За състоянието на СДС, разбира се, след... Нашия човек. Кандидата на коалиция за Свищов, съставена от Съюза на демократичните сили и Демокрация за силна България. Важно, благодаря. Благодаря, че ме подсетихте да го кажа. Да. Разбира се, трябва да се кажат няколко думи за това какво се случва в СДС след техните вътрешни събития. Първо това, което засягаше всички ни, отказа да се продължи синята коалиция и след проведените там вътрешни избори, на които господин Емил Кабаиванов спечели лидерското място в СДС. В общи линии трябва да ви кажа, че за нас не се случва нищо изненадващо. Ние предвиждахме какво ще се случи и с едната СДС, Кабаиванов да я наречем официално тази част, и с другата част, които бяха привърженици на СДС. Към момента много лесно и честно бих могъл да ви кажа, че на практика нищо не се случва. СДС на Кабаиванов безучастно наблюдава, а може би и въобще не забелязва и не наблюдава, как на територията на цялата страна структурите на СДС, доколкото ги е имало, се разпадат. И хората им се разбягат във всички възможни посоки. Някои идват при нас, други отиват към госпожа Кулева, трети отиват, просто се разпадат. Но явно това не ги тревожи, защото такова е било заданието на задачата. Такава е била задачата. Да, във времето вие точно знаете как се случиха нещата на Софийска територия. Оттам, от Софийска територия, мина и по други важни за СДС градове на страната и накрая успяха да овладеят тези про-ГЕРБ и про-не знам кой си още хора в СДС, успяха да овладеят самото ръководство. Предполагам, че там ще продължи нищо да не се случва. Те хладнокръвно ще наблюдават как тази емблема, как така партията, в която бяхме всички и която направи толкова за България, как се разпада като организация. Другата част, привържениците на синята коалиция, към момента също не предприемат никакви действия. Официално, в смисъл като действие, разграничаване, излизане, търсене на някакво институционализиране, било като движение, сдружение, като партия, ако щете, няма никакво такова действие. Проведоха се една поредица от разговори между представители на ръководството на ДСБ и техни представители, които не доведоха до нищо позитивно като развитие, тъй като нямаше как да доведат. Тъй като техните идеи са абсолютно нереалистични, като как би могъл да се формира един така наречен единен десен субект. Да, тъй като разбирам, че е публична тайна, значи ще го кажа и аз сега, не че и без вашата податка не бих могъл да го кажа. Тяхната идея, която датира отгоре-долу от 2 месеца и повече,
за която ние бяхме чули и предполагахме, че нататък отиват мислите им. В един момент я видяхме и написана черно на бяло като официално предложение и тя се изразява точно в това. ДСБ да се саморазпусне и заедно да сформираме някакъв нов единен десен субект. Сега, възпитанието ми пречи да кажа всичко, което бих казал по този въпрос. Най-възпитано би могло да се каже, че те в стремежа си да излязат от ситуацията с възможно най-голяма чест и достоинство, да не изглеждат унижени, идвайки при нас, искат да направят това за сметка на нашето достоинство. Това мисля, че точно и коректно отразява ситуацията. Не ми се иска да говоря повече, защото говорим за наши приятели, с които сме водили толкова битки и все още имам надежди, че те ще излязат от зациклянето в този абсолютно нереалистичен вариант, който говори освен всичко друго за много лоша преценка, която не прилича на политици с толкова богат опит. Толкова дългогодишен опит, минали през толкова политически изпитания. Това просто не е реалистично. Това тяхно предложение няма как да даде добър резултат. Да оставим настрани достоинствата. Да оставим настрани формалните неща. Имам претенциите, че и със сигурност и много от вас познаваме настроенията на хората, които са в Демокрация за силна България. Това няма да доведе до добър електорален резултат. Моля? Кои имена, например, от СДС имат? Тя групата поддръжници на идеята синя коалиция по принцип в СДС се знае. Господин Шарков, който излезе срещу Каба Иванов, госпожа Неински, Мартин Димитров. Да. Към момента депутатите от СДС, които са в синята коалиция, се държат коректно, удържайки работата на групата и заявявайки, че до края на работата на това народно събрание синята коалиция ще се държи като цяла, като един на група. Нашето отношение към всички органи, излъчени от сините избиратели в формат синя коалиция, го заявихме веднага след техния отказ да подпишат новото споразумение. Ние заявихме, че стоим твърдо зад всички тях, кметове, общински съветници, депутати в националния парламент, депутати в Европейския парламент, които са излъчени с сини гласове, че стоим при всички сини избиратели и че сме готови да продължаваме да бъдем политическо представителство на цялата сина, на цялата тясна общност в страната. Какъв е нашия дневен ред, отивайки към избори 2013? Вече влизаме в работата, която вършим в Демокрация за силна България. Стремежа ни в този предизборен период е в максималната възможна степен да работят и трите нива, по които вървят, и трите канала, по които всяка една партия излъчва политическите си послания към хората, които в един момент се превръщат в избиратели. Тези три канала са най-високи, разбира се, политиката, която се формира, излъчва и защитава в обществото от националното ръководство на Демокрация за силна България. Второто ниво е регионалното представителство, политиките в защита интересите на местната общност от организациите, от съветници и кметове, където имаме от Демокрация за силна България. И третото ниво, на което аз ще отделя специално внимание и място, е живота в самите организации, разбиран като активност, като лична ангажираност и активност на всеки един от членовете и симпатизантите на Демокрация за силна България. По отношение на това, което прави националното ръководство,
мисля, че бихме могли да имаме най-малки опасения. Само мога да ви уверя, че ще сме още по-нетърпими в позициите, принципните позиции, в аргументите и в атаките си срещу това вредно за България управление и срещу фалшивите алтернативи, които се опитват да ни представят. Националното ръководство ще продължи да стои на тези си позиции. В местната власт представителите на регионално ниво правят същото. Огромни усилия в този период и ще продължаваме и до изборите. Ние насочваме към местните организации и подчертавам, имам предвид личната ангажираност и активност на всеки един от нас. Към такова внимание за личната ангажираност ни насочва опита, особено от срамните събития от есента на 2011 година, които някои наричат и избори. Аз по стечение на обстоятелствата не съм пропускал избори от 1990 година, като съм участвал като пряко в правенето на избори в предизборния период и в самия изборен ден. Запознати сте, не е нужно да ви казвам, че такова целенасочено, обмислено, планирано и системно проведено нарушение на всички възможни неща, които могат да се нарушат и в предизборния период, и в изборния ден, не съм и помислил, че някой ще посмее да реализира. Очевидно, след като минаха изборите, като наредих така пъзела от една дълга верига от събития, от неща, които се случиха и начина по който се случиха, аз стигнах до този извод. Говорим за впрягане на държавната машина в опорочаване на избори. Тоест в превръщането им не в избори, а типично по путински образец, една формална фасада на избори, подобия на избори, които да легитимират едно фасадно подобие на демокрация. Много добре би било, ако политическия живот и резултатите от политическите действия в България, наречени управление, се диктуваха на политическия терен. Ако беше така, демокрация за силна България, щяхме да бъдем в съвсем друга позиция. Много е приятно за един политик да види, например, това, което се случва в щатите преди няколко дни и те първо още два пъти ще се случва. Как следствие на един политически дебат, следствие на едно излагане на идеи за икономика и за всичко друго, което е проблем на дебата, от другия ден започнаха да се разместват пластове, да се променят настроения. Това е политическа борба. За съжаление, опита от въпросната злощастна есен на 2011 сочи, че в България политическото бива изтикано силно във ъгъла от изцяло неполитически действия. Това е и причината, поради която доверието и симпатията, която има в обществото към демокрация за силна България, е в пъти по-голямо от това, което успяваме да получим на избори. Опасността ножицата да е много широко разтворена на изборите, които идват, е основното предизвикателство пред нас. Искам да не допуснем такава огромна разлика. Хора, които симпатизират на позициите на демокрация за силна България, смачкани от най-различни влияния, политически, полицейски, търговски, чрез бизнеса на хората, натиск, корпоративен натиск в определени фирми, там вече го прави кой ли не, купуване на гласове. Всички тези неща, които имам предвид, като казвам, неполитически влияния, намаляват решимостта на много хора в изборния ден да гласуват за демокрация за силна България. Затова организационно работим особено усилено в последните месеци, за да можем да осигурим широка мрежа от надеждни хора в представители в секционните комисии, надежни и сигурни застъпници, за да не позволим да се случат такива безобразия. Това е едното покрай самата организация на изборите. Работата и постигането на активност в нашите членове и симпатизанти е изключително важна и от една друга гледна точка. Тук ще си послужа с един паралел с
войната, паралели, които са често срещани, тъй като и при войната, и в политическата битка могат да се правят такива паралели, има такива сходства. Преди 100 години авиацията заяви, че има претенции за място в едни военни действия. Днес, 100 години по-късно, авиацията е основно острие във всяка една война. Гъвкава, бърза, мощна. Авиацията е в състояние да премахне всякаква съпротива на значителни територии от територията на противника. Това е така. Но никоя територия с 100% ликвидирана съпротива на противника не е завзета, не е овладяна, ако на нея не стъпи крака на пехотинеца. С танк или без танк, когато влязат живи хора, жива сила, тогава тази територия е овладяна. Това, което говоря, е много сходно с ситуацията, в която сме ние от Демократи за силна България. Всяко едно интервю на господин Костов или на друг представител, познат, компетентен от националното ръководство по телевизия или където и да било, или в директна среща с хора, предизвиква разбиране и симпатия към нашата политика, към нашите позиции. След това обаче тези симпатии биват, за съжаление, лесно смачкани от споменатите извън политически влияния. Тоест, за да може да укрепне тази симпатия в решимост да гласува човека за Демократи за силна България и тази решимост да остане до юли 2013 година, има нужда той да е в контакт с хора, които да засилят мотивацията му и да я превърнат в твърдо решение, което твърдо решение да остиска, да удържи на всякакъв натиск, на заплахи, на предлагане на пари и в крайна краища човека да гласува за каузата на Демократи за силна България. Аз вярвам, че ние можем да